междинното време е 250 метра преди финала. На първа позиция към момента са китайските състезатели, следвани от испанската лодка и Естония на трета позиция. Първо място в този полуфинал успяха да спечелят състезателите от Китай Си Тиен Жан и Си Кан Жан. Втора позиция за Казахстан Егор Краснонос и Дмитрий Холмогоров. Трето място за испанците Диего Лаго и Гилермо Алварес. First place for people Republic of China.